Ние в частен зоопарк Горица. Близо до село Горица. Ето го Ивайло. Да взема храна за маймунки. Няма храна за маймунки. Всичко е. Тали отива Ивайло. Зоопарка. Хайде. Зоопарка. Ето го Ивайло. Кой има тук Ивайло? Те ги нахранихме да ги храним. Медово хапят, давай. Ето ги маймунките. Просто им хвърляш, те си вземат. Хвърля им вътре, те си вземат. Ще го еде. На мен ме е много страх. Виж. Те се вземат. Тая минима става да много хапят. Ай, ходим татка Ивайло. Тук само зайци, бе. Частен зоопарк Горица. Това курса, бе. Виж нещо. Какво има тук? Опасно. Виж. Зелена морска Виж котка. маймунката. Да. Нека това има. А ходим татка, бе. Зелена морска котка. Да, ела направим клип на зоопарка. Искам един бубър на морето. Хайде, сега се разходим и отиваме. Виж. Купай го! А какво има като на дядо Иван? На тях царичка им хвърля. Ето тук царичка им хвърля. Вътре, хвърляй. Нищо, хвърляй вътре. Като на дядо Иван. Ето го зоопарка в Горица. Ивайло се радва, хай пъкличе. И тук има козички. Имаме козички. Аш подимос. Добре. Зели хвърляй, зели. Няма да хапят, спокойно. Ама дай им всички, бе, Ивайло, те не хапят. Участен зоопарк Горица. Сърнички, еленчета. Участен зоопарк. Тук съм. Чакай да идвам. Дай им в стата сега, дай няма кого да е страх. Виждам. Има штраф. Добре, дай им сега, те са гладни, искат. Хайде, дай в стата, няма да хапе, бе. Сега само я мъчиш, знаеш как се седи. Това е тук до има понита, штрауси. Това е частен зоопарк в село Горица.